Трансформация с другом. Там будет помощника. Различных картин. Сначала у вас какие-то моды, у вас мы писем. Секунду. Только сейчас в чем? В чем ли? Само попред. Окей. Така че, приравнявайки, че получи следното минус k по e0 y, трябва да ни е равно на омега b0 x и k по e0 x трябва да ни е равно на омега по b0 y. И 0 равно 0. Те тривърваме. Айде и 0 равно 0. Те тривърваме. Разбира се, те тривърваме. Аз мога да напиша като едно вектор на B0. B0. Може да разделя. Може да разделя тук на омега. Това го разделя на омега. Една беше B0X, B0Y, B0Z, което е 0. B0 равно на K върху омега. K върху омега. По EZ векторно с е 0. Мога да пиша така. Това е вектор по Z. Нямаме компонента по Z. Така че те е три равна и мога да напиша по този начин. Смисъл да ги напиша по като вектори е по-лесно да видим. Това означава B0 и E0 са свързани чрез този вектор EZ и чрез векторно произведение. Това означава за E0 и за B0 тогава. Те е три равна. Какво ми казват за... Може мога да напиша в този вид. Какво ми казват Б и Е, какви са помежду си? Взаимно перпендикулярни са. Перпендикулярни са. Тоест, вижте, ако нямам Z компонента на Хикс, на електричното поле, нямам Z компонента на магнитното поле, обаче ако имам Хикста компонента на Хикста компонента, само Хикста компонента, ако имам на електричното поле, посока Z, речем само Хикста компонента, тогава магнитното поле ще има само Y компонента. Трябва да се взаимно перпендикулярни. Ако имам Y-то компонента на електричното поле, ще имам само Х-то компонента на магнитното поле. Трябва да се взима перпендикулярно. Посоката по електричното и магнитното поле са перпендикулярни на посоката на разпространение, няма по посока на разпространение компонента и са перпендикулярни помежду си. Това ми казва това уравнение. Значи същия резултат ще го получа, ако взема и последното уравнение, ротация от B, ще получа същия резултат. Така че няма да го правя и може да го направя вкъщи. Така че изводите, ако има пълна магнетична вълна, която се разпространява в вакуум, защото се разпространява в вакуум, не е в среда, но и в среда ще видим също, че е същия начин. Ако се разпространява в вакуум и в среда, в пълна магнетична вълна, тя има електрично магнитно поле, които са перпендикулярни помежду си и са перпендикулярни на посоката на разпространение. Тук това не е извода. Добре, това е стандартна задача.
може би сте правили. Дайте да знаем една друга задача. Сега да по-усложним малко. Значи електричното поле, нека да го, тук не зависи от координатите N0, не зависи от координатите X, Y, Z. Сега нека да го направят, зависи от координатите. Обаче нека направя нещо крайно, да не е безкрайно, да е крайно. Нека разгледам следната ситуация. Нека разгледам една кутия. Метална кутия. Тая кутия, нека да има размери, начало към насаме Z. Насам да ми е на там ми е Z, насам трябва да ми е Y, насам трябва да ми е X. Тая кутия да е с размери A от 0 до, до A, да е кутията, по X, от 0 до B, е това от този размер да ми е по Y и от 0 до, до D, да е тук това да е до D. Тук, тук да ми е D по Z. Не избирам C, защото C е скоростта на светлината, така че А, Б не е С, ами Д следващата буква е Д. Една метална кутия с размери А, Б и Д по Х, по Ирки и по Z, но тя е куха. Т.е. само стените са метал, но вътре е куха тази, тази кутия. И нека да разгледам електрично поле вътре в тази кутия. Ще пише в Декартови координати. Е 0, в този вид го търся. Е 0, което е функция на Х, Ирки и Z. После електричното поле вече вътре се променя, по експонента от минус и омега Т, нещо периодично по времето. Примерно, тук вкарам частотата, може да е частотата на, на мрежата, или някаква друга частота, ще видим която е частота. Тук вкарам някакво електромагнитно поле, електрично магнитно поле по същия начин. Нека и магнитното поле да изглежда по същия начин, обаче не ще се присуми повече от електричното. B0, което е функция на X и на Y и на Z, по експонента от I омега Т, минус I омега Т. Тоест, във всяка точка от пространството имаме зависимост от на магнитното поле или на електричното поле, X, Y и Z на компонента има магнитно поле и те зависят от X, Y и от Z. Така, обаче имаме периодичност по времето. Вкарам някакво електрично и магнитно поле. Ето им така отива. Прави някаква мотивировка. Това е тази кутия. Някаква може да се сети къде имате такава метална кутия, където имате електрично и магнитно поле. Които са периодични за да, това е вълновод. Значи би било вълновод, ние после се върнем на вълновод. Ако това е безкрайно дълго по Z, обикновено се взима прямо по Z, да се разпространява по Z, е безкрайно дълго. Тук сме затворили. Ние сме решавали да таки имаш някакви гранични условия върху повърхността за компонентите на полетата. Да, ще ги ползваме тези. Физически как, някакъв пример може да се сетите къде това го използвате. Мотивировка. Та, кутия какво може да е? Някаква метална кутия, където имате вътре електрично поле. Те затворили електрично поле. И магнитно поле, разбира се. Наблягам на електрично, защото той е ще ни от нашия интерес. Ако вземете микроволновата печка, какво представлява? Микроволновата печка е една метална кутия, която вътре какво имате? Тя е затворена. Има някакъв размер А, Б, Д, наречен. Вътре вкарвате електрично поле. Там е микроволнова печка. Тоест, нека да разгледаме микроволновата печка. Ще разгледаме електричното поле и магнитното поле в микроволновата печка. Казвам електричното поле, защото принципа на затопляне на храната в микроволновата печка не е на магнитното поле, а на електричното поле. Какъв е принципа на затопляне на храната? Знаете ли? Как затопляме храната? Това е дължината на вълната съвпадаше там с дължината за водните молекули, мисля, че беше в храната. И като се включваше микроволновата и те започваха да трептят по-силно и така се затопляха, защото добиваха някаква електрична енергия. Okay. Значи, нека да си представим какво става. Ако имам електрично поле, ние разглеждаме така задача, електрично поле, и вкарам заредени частици. Прямо вкарам само, че вкарам полярна молекула, положителна и отрицателна. Ние разглеждаме такива неща, нещо правихме. Това е дипол. Какво се случи с дипола? Тръгва от положителните, електричното поле тръгва, това са
силовите линии на полето, тръгва от положителните и отива към безкрайност или към отрицателните, и вкарам един дипол. То дипол как се превърне? На полето. Се обърне на обратно. Обърни, се опита да се обърни. Нали, това ще е стабилна конфигурация в това положение. Това ще е стабилно. Ако го преместите малко, то ще трети, ще има въртящ момент, който ще го връщам. Така че то дипол тук няма да стабилен, се опита да се завърти лекичко по учукни, то ще се опита да се завърти да получа така конфигурация. Разглеждаме как се ротират. Така, и сега този дипол може да е водна молекула. Всъщност се оказа, че е водната молекула. Това, че имате един кислород атом и два водородни. От 105 градуса, нещо такова са. Водороден кислород. Центровете на електроните, тук имате някакви електрони, които обикалят, и някакви протони имате, в които са ядрата, се оказва, че центровете на положителни отрицателни са отместени, така че получавате отместени центрове на положителни отрицателни, получавате дипол. Ако дипол го вкарате в електрично поле, се случва това, той се преориентира. Всяко увеличите електричното поле, той дипол положителните се опитва да отидат насам, в тази посока обратно. Отрицателно се опитва насам, ако това полето е така. И това може да ги разкъса. Ако много силно електричното поле, ще разкъса положително отрицателно, ако не, просто ще го удължи. Ако е слабо, просто няма го промени, само ще го преориентира. И сега, ако смените посока на полето, ако обърна полето да стане в обратна посока, било е насам, сега и дипола се ориентира в тази посока, сега го слагам насам, дипола е в тази посока, какво ще почне да се прави? Това тръгва от положителните към отрицателните. Ще се опита да се завърти, да се преориентира, да стане така, плюс-минус. И ако пак сме на посоката, той пак се опита да се преориентира, това се преориентира. Сега, ако го изключи това поле, молекулите, водните молекули имат някаква собствена частота на трептение. Те не стоят на едно място, ами се трептят с някаква частота. Вижда се водната молекула, трепти с някаква частота, а частотата на трептение. Ако се окаже, че външното поле, което е с някаква друга частота, не минува, външното поле е равно на частотата на трептение, и ще влезете в резонанс на водната молекула. Всеки път, когато тя се затрептява, ще се обръща. Това като люлка. Ако имате люлка, и люлката се движи с някаква частота, всеки път, когато люлката бяга от вас, вие бутате, вие ще вкарвате енергия. Бутате със същата частота на трептение на люлката, ще вкарвате енергия. Или всеки втори път, може да не е всеки път, като идва към вас, всеки втори път, което означава кратна частота, това пъти омега, на всеки път идва, или три пъти омега, кратна частота. Разбира се, най-нова енергия ще вкарате, ако всеки път се бяга от вас, тогава всеки път бутате, с една и съща сила бутате. Тя ще карате най-много енергия, тогава ще засилвате най-много. Това е идеята на затопляне на храната. Т.е. вие включвате частотата на тая вълна, която е тук, на електричното поле. Частотата е, това частота е подбирате такава, че да се пада частотата на вълната молекула или да е два пъти частотата на вълната молекула. Три пъти, най-добре е картваме частотата на вълната молекула. Тогава затопляте, но най-добре е да е просто равна частота, защото всеки път ще вкарате енергия. И така затопляте. Повечето храни, разбира се, с водно съдържание. 70% от хората е вода. Така че затопляте храната, като затопляте карти да третите водната молекула с същата частота, собствената частота на трептение, което вкарва енергия. Трептението на молекулите, движението на молекулите, може да ги термодинамично, да ги видите, че това е температура. Колко повече трептят, толкова е по-голяма температурата. Така че, увеличавайки трептенията, ви увеличавате температурата. Сега нека се върнем към нашата задача. Електричното и магнитното поле ги търсят в този вид. Зависи от хикс, игрек и от зет, но са периодични по времето, защото това е енергията периодично е вкарвана в микроволновата, може да кажа смислите. И да заместя в уравненията, те уравнения изпълняват. Изпълняват уравненията на масово дивергенция от E равна на 0. Означава, че дивергенция от E0, експонентата, нали, E0 зависи от хикс, игрек и зет. Експонентата зависи от времето те, минус и омега те, така че това е дивергенция от те. Точно не мога да съкрата. Дивергенция от те е еквивалентно на дивергенция от е 0 равно 0. Дивергенция от е равно 0 равно 0.
зависимостта, която е от хикс и от игрите от Z, от нашия вид. По същия начин, дивергенция от B, което е равно 0, ще получа, че това е дивергенция на B0 равно 0, така че E0 и B0 изпълняват те две уравнения. Така. Сега взема, нека взема ротация. Ротация от E е, отново мога напиша ротация от E0, ротация от E0 по експонентата. Това зависи от хикс, и хикс, това диференцира хикс, и хикс, това зависи само от времето, експонентата е минус и омега т. Трябва да е равна на минус db dt, което от своя страна, зависимостта от времето в експонентата, значи това ще ми е минус минус и омега, един път съм диференцирал b0 по експонента. Така, значи от тук с ротация от E равно на минус dbdt, ще получа, че ротация от E0, ще получа ротация от E0 равна на I омега по B0. Експоненти просто ще ги съкрите. Ще получа точен. И по същия начин, ако взема ротация от B, ротация от B, мога да напиша, че това ми е ще пише вместо епсилон 0, 0, 0, 1 свърху ще напише. Произволно на E спрямо времето T. Но ротация от B е ротация от B0 по експонентата. Минус I омега T. А произволната по времето, е тук е произволната, значи минус I омега ще излезе. Значи минус I омега C квадрат по E0. Не съм диференцирал по правилното, по експонента. Мога да съкрата експонентите отново, така че от тук ще получи, че ротация от B0, от ротация от B ще получи, че ротация от B0 ми е минус I омега E0 C на квадрат. Ще получи тези 4 уравнения. Това уравнение, това уравнение, това уравнение. И това уравнение. От уравнението на Максвел получавам тези 4 уравнения. Добре. Тогава ротация от B. Ротация от B. Нека взема ротация от B. Моля? Знаменателя какво има? Т квадрат. Ето тук. Да. Okay. Първо. Значи, понеже се интересувам от E, значи същия уравнение ще получи за B, обаче се интересувам за E, затова ще взема тук ротация от ротация от E. Ротация от ротация от E. И дивергенцията ще е от E0. Дивергенция от E0 ще напиша 0. Така че това мога да напиша, ето ще напиша, ротация от E0 ми е средния с точка на другите два. Минус крайния точка на другите два. Трябва да е равно. Трябва да взема ротация от B0. Ама ротация от B0 не е точен. Така че това ми е равно на минус омега на квадрат върху C на квадрат е 0. Това е 0. Защото тук минус ли или плюс омега. Тук е ротация, значи с плюс трябва. Тук трябва да е с плюс. Добре, значи получавам въпросеното е 0 равно на минус омега квадрат по C на квадрат по е 0. Тоест интензитет електричното поле трябва да удовлетворява това уравнение. Което означава, ако сме в Декартови координати, дайте напишем, това ще е някакъв вектор, ще има компоненти хикс, игрите и зета компонента, така че това ще е колко. Хиксата компонента на този вектор ще е просто хиксата компонента на E, което е E0 хикс, трябва да е равно на минус омега квадрат върху C на квадрат E0 хикс.
Това е хексата компонента. От ляво от дясно хексата компонента. От ляво от дясно y-ката компонента, пише го и трети уравнение, е 0y трябва да е равно на минус омега квадрат от c на квадрат е 0y, y-ката компонента и z-ата компонента е 0z, трябва да е равно минус омега квадрат върху c на квадрат е 0z. Това уравнение е това уравнение, записваме по компоненти. Дикартови координати. Дикартови координати могат да защита. И нека се взема хиксата компонента, като направя хиксата компонента, игреките и зета компонента ще изглежда по подобен начин решенията и да се върна за хиксата компонента. Така, значи е нула хикс зависи от е нула хикс, зависи от хикс, зависи от y, зависи от z. И ще напиша като някаква функция хикс голяма, което зависи от хикс малко, y голямо, което зависи от y малко, и z голямо, което зависи от z малко. Разделя на промените. И се върна в опласяна, върна е тук, и ще сложа в разделя на промените. Решавам диференциалното промене, опласяна. Разделя на промените. Значи това ще имам опласяна е сума от вторите произведения по хикс, по y, по z, така че тук ще имам y, z, произволна втора на хикс голямо, спрямо хикс малко, плюс, тук трябва да са хикс, z, втора произволна, пише лапласяна, развиваме това, това е втора, сумата от втори произволни по хикс, по y, по z, но е, съм го представил като умножение по хикс, по y, по z, която диференцирам по хикс, само това остава, другите излизат като коефициенти, която диференцирам по y, y така и плюс когато диференцирам по z x и y излизат става втора произволна на z голямо прямо z малко трябва да е равно трябва да е равно на минус омега квадрат върху c квадрат по x по y по z значи минус омега квадрат върху c квадрат по x голямо, y голямо z голямо. Сега ще разделим на хикс, y и z. Ще разделим на хикс, y и z. Тук стане единица върху z голямо. Тук стане единица върху y голямо. А тук стане единица върху хикс голямо. Това е функция само на хикс. Това е функция само на y. Това е функция само на z. Сумата от тези функции трябва да е констант. Трябва да е минус омега квадрат върху c квадрат. Трябва да е констант. Това мога да кажа тогава. Еми всяко от тях е констант. Трябва да примерно минус kx на квадрат. Това ще го пише kx на квадрат. Минус kx квадрат. Това минус ky на квадрат. А това е минус, за да сещам, че е по z, kz квадрат. Някой констант. Минус значи. И тогава получихме следните уравнения. Минус kx, минус kx на квадрат, минус ky на квадрат, минус k z на квадрат трябва да е равно на минус омега квадрат върху c. Така че аз просто те ще ги напиша с плюс на всяка ще стана плюсове. Така. Заедно с уравненията хармоничен осцилатор. Заедно с тези три уравнения. Това е хармоничен осцилатор. Това е хармоничен осцилатор, което сме решали. И това е хармоничен осцилатор. Какви са решенията? Хикс е колко ме тогава? Хикс голямо, като функция на хикс малко. Това е някакъв коефициент А, да речем, синус от k хикс по хикс, плюс B по косинус от k хикс по хикс. В същия начин за Y. И като функция на Y е, ето ще го пиша само, че C голямо. C по синус от k Y, Y, плюс ABCD косинус от KY, Y и Z, Z голямо, като функция на Z малко. Това са трети уравнения. Това уравнение, това уравнение решението и това уравнение. Вече сме ги правили някакъв път, така че просто ги пиша. Е голямо по синус от KZ, Z, ABCD е F.
F космос от KZ. KZ, Z. Да. Сега трябва да умножа, за да получа. Умножа тези трите, ще получа 1 хикс. 1 хикс е просто произведението на хикс голямо, Y голямо и Z голямо. Обаче, мога ли да кажа нещо, това е интензитет на електричното поле по хикс. Нека се върна на моята кутия. Те е много ми се личи. Ще нарисуваме много. Да се направим грешни условия. Та е една кутия. Това ми е хикса, но това ми е зета. Сам ми е игрека, но нагоре ми е хикс. И хикс мине от 0 до А. Игрека казахме от 0 до Б, а това беше от 0 до Д. На нас не трябва хикс тук. Хикс е компонента на интензитета на електричното поле. Хикс компонента е насочена така. Така е насочена. Ето видим, перпендикулярно и успорно на компонента на интензитета на електричното поле. Това е някаква граница. Границата е метал. Ай, на металната повърхност, вътре в метала, колко е полето? Електричното поле колко е в метала? Два. Значи, успорната съставаща на повърхността на метала трябва да е 0, защото вътре е 0. Това е успоредна. Едем сега, къде са успоредни, къде са перпендикулярни. Това е хикста компонента. Нещо това не е хикста компонента. Е 0 хикс метане. Хикста компонента на интензитета на електричното поле. Хикста компонента, къде е успоредна? И за да направим това гранично условие. Перпендикулярните ще ни дадат повърхност на пътност, но няма да е смятане повърхност на пътност. Искаме да видим, да намерим от гранични условия, някакви те коефициенти. А, Б, С, Т, Е, Ф, нещо да видим. Те коефициенти. Къде е успоредна? Хикста, къде е успоредна? На кои стени? За Y равно на 0. За Y равно на 0. Удрям. И да, Y равно на 0, точно така. Y равно на 0, M е тази стена. Така. Или B, май пак върви. Да, и при B. Значи, тази стена е тази стена. Горната и долната стена е перпендикулярно, така че тази стена е тази стена. Но също, значи, ако взема E0 хикс при Y равно на 0 и трябва да е равно на 0, защото това е успорено, тук на тази стена трябва да е равно на 0. Но ако взема E0 хикс при Y равно на B, това също трябва да е 0, защото съм на тази стена. Но имам още две стени, тук са 6 стени. На горната и на долната съм перпендикулярен, на лявата и на дясната съм успорен, но обаче на предната и на задната съм успорен. Ето го хикста компонента. Хикста компонента я слагаме тук, да си представите хикс. Значи при Z равно на 0, също е 0 хикс, при Z равно на 0 са на тази стена тук. Ето тук. Това трябва да е 0. И при D, ето тук от тази стена съм, е 0 хикс, при Z равно на D, също трябва да е 0. Така че това сме грешни условия, нека ги използвам. Видим игрите компонента. Игрите компонента да дойде, да видя игрите компонента. Ето игрите компонента. При ги крайва на 0, това трябва да е 0. Какво мога да кажа? Синус е 0. Космос обаче ще ми даде D. Значи D колко ще ми е? D е 0. Y голямо. При Y малко равно 0, трябва да е 0. Което означава, че синуса ми изчезва, значи C ми си остава, ама космоса е единица, значи D трябва да просто да е 0, така че точно го драскам. D трябва да го драскам от това уравнение. По същия начин, ако взема за Z-та компонента, Z-та компонента, че това го използвахме, което му даде D, че е 0, Z-та компонента е това условие, нека да видим. За Z-та компонента, идвам Z-та компонента, ето е, при Z равно на 0 трябва да е 0, което означава, че е това също е 0. Те едва космоса ги няма. D и F ги няма. Обаче дадем другото условие. При B равно на 0, при Y равно на B, това е 0. И при Z равно на D, това трябва да е 0. Ето, че трябва да е 0. Какво ще ми дадат? Напиши C.
синус от K, Y, B. Само секунда, че терната иска. Само секунда. Трябва да е 0. Разбира се, C е равно 0. Ако C е 0, е възможно, обаче тогава C е равно 0, Y ще е 0, е 0, хикс на всяка ще е 0, защото това умножение на хикс на Y е на Z. Така че ще го избегна това решение. Ще кажа, че C не е 0, а синус от K, Y, B трябва да ни е 0. Което какво ми означава? K, Y, какво трябва да е? NP върху B. Y трябва да е някакво цяло число. N, P. K, по, K, Y по B трябва да е цяло число. Така че K, Y е N, P върху B, да речем. Където N, Z, N, S, T. Ще включа и нулата, което е тривиалното. Просто няма да имам поле. Това е 3 и така нататък. Добре. По същия начин, ако взема е това уравнение, го замества, ще получа, че E по синус от KZ D трябва да е равно на 0. Мога да разделя на E. А тук какво получавам за KZ? Някакво цяло число. M P върху D, като M взема стойности 0, 1, 2 и така нататък. Добре. Така, значи сега получаваме следното. Умножавам x, y и z. X, y и z умножаваме и получаваме е 0. Е 0, хикс, е 0, хикс. Ние просто синус и косно станаха по хикс. Си, а, синус от k, хикс, хикс. Плюс b. Косинус от k, хикс, хикс. А другите две са синуси, нали? Те двете останаха. Остана синус и та остана синус, тук са синус и косинус. Само, че А по С, значи тук трябва да пиша С и Е, обаче А и Б още не съм ги оперирал, така че това, което умножава, тук ще го напиша като просто А и Б. Понеже още не съм ги оперирал. Синус от К, Y, Y и синус К, Z, Z. Това ми е 0 хикс. Става да видя А и Б. Мога ли да ги определя? Така. Айде, това беше за е 0 хикс. Айде, по същия начин. Това беше от това уравнение. По същия начин, нека взема това уравнение. И отново, е 0 y. Е 0 y. Ще го напиша като някаква функция хикс голямо, по y голямо, по z голямо, което са на функция на хикс, хикс, z. И вижте, те уравнения са ни същи, така че аз много бързо мога да напиша решението. Решенията са същите, само че са някакви различни гранични условия. Пак са същите. X, Y, Z, същите решения. Само че са някакви други константи. Така. Обаче, гранични условия ми са различни. Пишем са гранични условия. Имам Y-та компонента. Y-та компонента ми е насам. Трябва да бе къде са успоредни. Успоредни къде ще бъдат? Ще бъде долу, с някакъв цвят. То куп. Не купа метал паралелепипед с някакъв друг цвят. Y е успоредно тук долу. И на тавана е успоредно. Успоредната компонента е 0. Така че успоредната компонента на тавана е на дъното. И на тази страна, е тук на тази страна, на предната и на задната страна. На тази перпендикулярна. Налява и надясна е перпендикулярна, на предна и задна, горе и долу е успоредна. Така че пак ще имаме някакви гранични условия. Само че те ще бъдат по други елементи. Така че да видим дали мога да напиша е 0 y по абсолютно същия начин. Ако ще го прескочат, дали мога да се образите е 0 y. Не само къде. Дъното при какво се случва? Дъното е при хикс равно 0. А при хикс равно на А, значи това е хикс компонента. Значи хикс компонента ще имам 0.
че имам само синус. Хикс компонент, че имам само хикс синус. От дъното, това ще ми бъде косинус, трябва да е 0. Косинуса няма да е 0, коефициента пред него трябва да е 0, за да имаме 0. Така че дъното, тавана ще ми даде нещо, което ми е, трябва да ми е кратно. Синуса трябва да ми е кратно, така че тавана ще ми даде някакво квантуване. Това се нарича квантуване. Заедно точно при нестойност, това се нарича квантуване. Това беше дъното и тавана. Лявата и дясната страна. Това ми са по Z. При Z равно 0, значи по Z ще имам само синус. Значи по Х ще имам само синус и по Z ще имам само синус. Сега да видим как ще мога да напиша функцията. А B, али C и D, синус от KXX, ще имам синус от KXX. Тук ще имам два коефициента. C, да речем, синус от KYY, ABC, D, косинус от KYY, по синус, казахме и по Z, че имам само синус, синус от KZ, Z. И N0Z по абсолютно същия начин, т.е. ако тръгна тук, е това уравнение. И N0Z го разпиша по хикс на политиката по Z-та компонента, разделя на променливите, ще получи същия уравнение, само че граничните условия са различни. Нека в друг цвят. Червен да речем. Z-та компонента. Z-та компонента е насочена насам. Z-та компонента на лявата стена и на дясната стена ще успомена. Т.е. това е по Y. Значи по Y ще имам само синус. На горната и на долната стена ще ми е успорена. Значи по хикс. Хикс е горна и долна стена. Значи по хикс ще имам само синус, а косинус и синус ще имам по Z. Така че ето го решението. Синус от K хикс хикс. Синус от K Y Y по трябва вече да имам почнено. A, B, C, D, E. Е синус от КЗ, Z, плюс АБЦД, тук да го имах, е F, косинус от КЗ, Z. Супер! Там излежат електричното поле по Х, по Y и по Z. Добре, обаче дайте да използвам, нека сега да взема е това уравнение, което го написах в началото. Къде е? Тук това ми. Е това уравнение. Дивергенция от E0 трябва да е 0. От дивергенция от E получихме, че дивергенция от E0 трябва да е 0. Айде го използвам сега. Дивергенция е произволната на N0х спрямо х плюс произволната на N0 спрямо y спрямо y и произволната на N0z спрямо z. Сумата от тези трите трябва да е 0. Дивергенция от N0 трябва да е равна на 0, което означава, ако диференцирам по х, е как х ще излезе. Тук бяха a и b, косинус от k, х, х. Синус стана косинус, минус, тук беше синус, минус B, където беше косинус, е минус синус, а как хикс съм го изкарал, минус синус, как хикс, хикс, а другите две са синус от K, Y, Y и синус от K, Z, Z. Това ми е произволната спрямо хикс, на N0х, произволната спрямо хикс, така, плюс по същия начин мога да изкарам KY, която диференцирам по Y. KY, синус от Х ще имам, синус от KX, Х. Така, скоба. Слагам течнове. Течнове са E и F, само че на E става косинус,